Знаете ли, че една стена може да преобрази цялото пространство? Ще ви покажем как нашите мазилки се превръщат в изкуство, благодарение на нашите специалисти. Казвам се Радослав Зиновиев, занимава се с декоративни мазилки, предимно имитации на мрамор и травертин. И тук днес ще покажем имитация на зелен мрамор. Специфично тук е, че се прави на пластове, на нива. Материалът е на Бреза ди Колори стуко венециано, страхотен материал. Първо се прави първия слой, който е оцветен, с оцветена зелена венецианска мазилка. След това втория слой се рисува, четки, гъби, кой каквото му харесва. Аз предимно работя с тънки, дебели четки, четки за грим. И сега правим последните детайли, които са с по-финни четки, жилките и дамарите. Здравейте, казвам се Антоанета Котова, художник керамик, по-настоящем декоратор. Днес съм тук, за да ви покажа с материала марморино Карара как може да се изпълни една чудесна калаката. В момента полагам основните нюанси, след малко ще се видят и детайлите с четка. И дойде време за любимата ми част – нанасяне на жилките с четка. Тук плувам в свои води и ми е много приятно.